Здравейте! Днес ще ви покажа един много лесен начин как да премахнем болката, обидата, недоволството, ниската самооценка и негативното външно влияние от себе си, което по някакъв начин сме приели като форма на истина, която не заслужаваме. Аз съм пред Тракийско море. Вие можете да си намерите какъвто и да е друг басейн, не е направен от човешка ръка. Рекичка, изворче, море, океан. Намирате си няколко прекрасни камъчета. Ето ги моите. Вземам си 3. Първото – обидата. Много отдавна не се обиждам, но детето в мен пази някои обиди. И сега тази обида на малкото дете в мен ще бъде изхвърлена извън мен, като наричам този камък, че това е моята детска обида. Към нещо си някога си там. Всеки си знае за какво. И с много любов го изхвърлям. Готово. Сега, ниска самооценка. Ето е моята ниска самооценка. Какво означава ниска самооценка? Не си харесвам нещо, не правя достатъчно неща за себе си, за да ми е хубаво, а за да получавам внимание от вън. Неглижирам се, търся нечие одобрение. С това камъче в момента аз казвам, обещавам си, че спирам да го правя и изхвърлям това от себе си. Следващото камъче. Тревожност. При вас може да е агресия, може да е дори хроническа физическа болка. При мен тревожност. Тази тревожност. Защо? Защото цял живот ми се е налагало да контролирам нещо. Но, когато прекалим с каквото и да е, то става негативно за нас. Затова днес аз ще изхвърля по най-лесния начин моята тревожност. Благодаря на себе си, благодаря на моренцето, благодаря и на дъждът, който се наваля. Благодаря и на вас, че отделихте от безценния си ресурс време. Пожелавам ви да сте мирни в себе си, с вътрешна усмивка и много вярващи в вашите собствени чудеса. Имайте прекрасен, усмихнат ден!